китайската компания Edison Future показа в Лос-Анджелес два електромобила. Пикапът EF1T и електрическия ван за доставка EF1V. Върху покрова има соларен панел, увеличаващ пробега с едно зареждане. Капацитетът на батериите е неизвестен, но според създателите едномоторната версия стандарт има автономия 483 км, двумоторната версия премиум 611 км, а тримоторната версия супер 724 км.